Здравейте хора, аз съм Еливни. Просто снимам на готината прическа, просто ме мързи да оправям. Днес ще изпълня един експеримент. Извинете, в първите ми 2-3 видеа забравих да ви кажа, много ви извинявам, че това не са качи видеа, но как се. Днес експериментът ще е много як, сам да кажам. И с него ще ни трябва тиксо. Гледайте да голямо, ако това, което сега ще видите на видеото, да стане по-голямо. Ножица, това е логично, като има тиксо, ножица трябва да има, разбира се. И фломастери. И сега ще видите какво ще стане. Извинете от чумовете. Така, първо отлепяме малко тиксо, ако мога и съобщо да отлепа. Ето. И отлепяме 3 големи парчета. Под големи има прави дълги. Отрязваме. И ако чуете защо отрязвам големи, ще разберете на края на видеото или след малко. Така. Защо фърлих тиксото? Пак ще ми трябва. Леле, не ме слуша главата. Сега. Така ще ви сложа да виждате. Това е закачалката, ако ще чуете какво е. Просто не обръщате внимание на нея. Така, сега отлепваме, взимаме и залепваме ето така отгоре. Ама хубаво, като нормалните хора. И е така, само да не се отлепвате, внимайте и да няма такива отстрани не е залепено. И да, чакайте, че ми се залепи малко. Ето, слагаме ето тук. И както видите, тук има лека дупка, така че сега да закрием. Затова ви казах 3 парчета, защото не трябва дупки да имам. И трябва хубаво да залепите. Така. И сега взимате фломастери и почвате да цветяте яко. Да повтаряте едно и също така яко. Ако ви е трудно да разберете докъде да рисувате с един цвят, така си очертайте с някакъв си друг цвят. Аз чертам с кафяво. И да, малко умалявам да съм права, но... И почвате да повтаряте така много. Не е дължително много да повтаряте, така леко, ама аз искам просто да изглежда много яко. За това. Тези, които са виждали или изпробвали този експеримент, знаят за какво ще правя. В момента вече сетили. Съжалявам, че малко по-трудно, че чувството такова се вижда, но да. Така, добре. Слагаме ли лаво? Хайде. Тези, които се чудят, ще повтарям, ще видите след малко. Така. Не, гледаме това синьо да сложи по-хубаво. Така. Не забравяме зеленото. То е най-важно. Него няма го повтаряме на готица. Розово. Да, не последно, розовото. И ето тук не последно, оранжево. Ето тук оставих малко място. Айде. Сега, после си подред да фломастерите. Взимаме на тати телефона. Светкаме. И сега загасяме тока. Ама няма да е тъмно, спокойно. И сега готови ли сте? Опа! Извинете. 3, 2, 1... Еха! Не знам на камерата колко се вижда, но е много шарено. И сега малко ще го така от света, защото не знам, малко не се вижда. И да. Леле, какво яко е.
не съм много яки хора това, което правя в момента. Само леко така ги правя да се вижда повечко. Вау! Ако ви е харесал експеримента, като гледам. Супер як е. Пробайте го и вие. Просто... Но вижте колко скучно така. Но така... Опа. Вау. Така малко така е, но така не, ще го оправим по-късно. По-шо солицата, защото тук не разбира какви формати вземем, не видите. Ако ви харесва видеото, дайте палец нагоре, абонирайте за канала ми. И ако искате да пробваме още експерименти, абонирайте се и това е.